Здравейте всички, добре дошли обратно в моя канал. Часът е 9:45 и аз станах към преди един половин час и това е сутрешния ми влог. Днес е събота и мисля утре да пиша домашни, защото днес изобщо не ми се занимава. Сега станах и ядох ябълко штрудел. А баба ми го е правила, много хубав. И също гледам телевизия в момента. Вчера рисувах някакви супер рандъм работи, докато гледах телевизия отново. И като цяло, може би... В четвъртък на мен нещо ми стана на окото. То беше почва още от сряда да става така, но няма значение. И то почва да ми се подува. И ме взеха... майка ми дойде и ме взе. И точно преди да започне... Не мога да бъда... 6-тия ни час. Тя тогава дойде и ме взе. Отидохме на очен преглед и ми казаха, че имам ечемик. Сега се мажа с едно нещо в окото и с изкуствени сълзи също в очите се капят. И като цяло е това. След това се върнах в училище, за да имам стем с Дария и да направим един мост. И това е за сутрешния влог. Абонирайте се за канала. Ще се видим следващия път.